гледате на YouTube или на Xbox, аз съм с 99 и ние сега да ви покажа как се прави XP ферма. Така. Тук трябваше да се увеличите с 150 купчета от острова и на всяка една да слагате по торчове. Аз съм го направил предварително, за да не си губя времето тук. Нека да започнем с истинската част. Само да отида до там. Мисля, че 150 купчета, уж ги броих. Така. След като сте стигнали до тук, ви трябва кофа с вода и да се смалите надолу с 15 купчета точно. Ето така може. Ето така. Аз съм с геймод, ще прелетя, иначе с вода се прави 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. И тук ето така правите. И си махате водата. Тоест можете да вземете с кофа, аз пък я махнах. Готово. След като свърши това, тук го слагате с факли, много ясно. Само факлите забравя. Аз пък факли с стълби. Ако искате да се качвате, или по някакъв друг начин. Така. И след това ето така го правите. Тук си построявате малка барлога. Моето ще бъде голяма 1, 2, 3, 4, 5 и 5 от другата страна. 1, 2, 3, 4, 5. Така. И ще бъде широка. 1, 2, 3, 4. Ето толкова ще бъде широка. Насякъде от 5. Ето аз ще паузирам докато се направя барлогата. И тук съм, върнах се. Направих си моята малка барлога. Ето я. Тук се държа някакви разни неща, в които ще слагам тези ендерпели от новата ферма. Така. След това чупите. И това ще бъде колко ще ви бъде голяма вече самата ферма за ендермени. Моята ще бъде голяма колкото къщата, но трябва да си помните мерките. 5 от едната страна и 5 от другата. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 и ето 5. И трябва тук да е 3, 4, 5. Тук ще трябва да бъде така. Вие каквито искате, вие както искате, колкото голяма искате да си направите, моето ще бъде толкова голямо. Само тук да го направя. С какъвто искате материал се направете, аз такъв материал го правя. Така. Ето така. Опси. Така. Аз да се едно повече, май съм тук. А, не. Съм тук да се едно повече. Аз съм просто с геймото, сега заради това ще прелетя. Вие знаете как да се направите. Вървите с shift и внимавате да не паднете. Не се прави много трудно тая ферма. Прави се лесно даже, но доста пистани иска. С това ще я покажа за какво са пистаните. Те лично играят цялата роля. Така. И ето. След като сте направили това, ви трябват такива половин купчета. И го правите ето е така. Ето е така да бъде. Но преди това само ето е тук така правите. Това е размерите на вашата ферма. Моята ще бъде толкова. Моята малка ще бъде, но ето ендермените така падат и се намалят отгоре. Така, добре. Ето така, само ще го направя. Преминаваме към следващата част. Трябва да ме следвате. Ако ме следвате, ще бъде много лесно. Опа, сбъркахме, извинете с бъркането. Тук трябва да се качвате вие, но ендермените да не могат. Следователно, тук ето така трябва. И отгоре. Извинете за сбъркването. Извинете за сбъркването, случва се. Ето така. И така, готово. Чакайте, само ето това също така го правите. Този път е така.
Обърка се с миналия ред. Така. След като го направите, ви трябва glowstone и го слагате по средата. Glowstone, ето glowstone. Сега. След това трябва да сложите, трябва да посипете цялото с вода. Опа! И сега вече си прецаках. Ето тук само трябваше това да сложите. Готово, добре. Всичко е наред. Така, трябва навсякъде, абсолютно навсякъде, без това, да посипите водата. Дори ето тук така отдолу. След като... аз ще паузирам, докато я посипем. И здравейте, тук съм. Направих това, което трябваше. Ето, посипах цялото с водата. И сега идва по-трудната част. Ето така трябва да изглежда. Да прибера тези бокуци. Това ще ми трябва все още. Тези неща няма да ми трябват. Така. След като сте направили това, трябва да броите. Трябва да се качите нагоре точно 43 купчета. Започваме. Опа. И ви пада вода. Спокойно, така. Слагате тук, слагате тук. И ето тук. Тук и готово. Са, 1, 2, 3, 4, 5 и до 43. И тук съм, точно 43 купчета трябва да го направите и вие. Но чакайте само да видя. Забавях си моите координати. Тук така трябва да направите. Вече това мога да го щупя, за да не се спомнят ендермените. Ще го направя на мирно, за да не се спава никой да не ми пречи, докато го правя. Така. След това броите колко купчета ви е кръга. Като започнем от този. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 купчета. Аз забравих просто моите координати. Така, 7 купчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. Опа. Кръга беше 4 купчета. Чакайте само да видите. Те тук така да се издигна, трябва да се ударя. Беше 4 купчета на там. Тук. Добре. 1, 2, 3. Готово. 4. И сега правите кръг. Също част малко ме затруднява, защото ако сте объркали. Така. След това го издигате с 2 купчета нагоре. Го издигате с 2 купчета нагоре и си вземате лияни и бутони. Са лияните, но бутоните не ги виждам. Оп, ето ги. Така, добре. Ето, бутоните ги слагате на най-долния ред. А пък лияните най-горния. Така, след като сте направили това, издигате 2 купчета на 3 купчета и чупите третото. И чупите и оставяте само третото. Ето така. И така правите. От всеки един край. Това е вече горе-долу пред последната част. Естествено, при вас ще ви си спомнят адски много ендермени, ще ви дразнят. И след това, като са направили, само ето така правите, чупите долното и ето така. Моята ферма е доста малка, пък ще бъде ефективна. Така, след като са направили това, ви трябват от редстоуна, ви трябва редстоун, кука,
Къде пък беше тая пайжена? Т.е. връв. Пайжена ви трябва. Повечето я знаят като пайжена. И пистън. Ето го пистъна. Слагате тук, това тук и трите тук. Трябва да штракнат и буталата тук. И накрая ресонето. Сега нищо не става. Но дайте да сложим и редстоуна. И ги бутат. И така те падат. Ето. И падат долу и остават на едно живот и вие ги убивате. Ето, пак штракна. И редстоуна. Готови сме. И ето вижте сега, след като сте направили това, само слагате тук едно, тук още едно, тук едно, за да не спават там ендермените, по този начин да ви се измъкват. Така. След това покривате го това с един ред. Това също. И това ето така. И ето, запъвате ги просто. Под тия кукичките продължавате и под тази кукичка също. И това го издигате с един ред. И след като сте го направили, отново същото правите. Ще направим две. Тоест, ще направя тук този клип. Ще покажа до две, например. Ще ви покажа как се правят. Той само две и след това аз ще го издигна с 15 нагоре такива баси. С 15. Защото е малко фермата, поне се спамват по достичка. Ще видите доста ефективно за дигането на левел. Само една минута и сте 15 ниво. Не съм ги гледал, не съм ги следял, но мисля, че е толкова. По абсолютно същия начин го правите. Слагате редстоуна. Слагате куките. Слагате връвта. Ето работи. Трябва да чуете един звук, че е штракнало. След като е готово. Оп, оп, падате. Но не забравяйте тези тук, така ги слагате. След това тези ги покривате. Това също и пак под куката, така. И така отново. Трябва да ги направите някъде 15 реда, ако искате адски бързо да печелите левел. Ето вижте, ще ви демонстрирам. Те падат. Оп, не могат да се измъкнат. Падат. И от тук остават на едно живот и вие ги убивате с един удар. С каквото и да е, с меч, с ръка, с всичко. Така, и аз ще паузирам докато го издигна. И започвам. И здравейте отново. Тук съм, направих го. И ето вижте какъв е планът. Те отгоре падат. От ето тук не могат да се измъкнат. Ето бутат го. Чакайте само да го направя на настройки. Ето така. Тествах го. Ето. Бутат. Те падат. Отидат тук и остават на малко живот. Но ние не сме приключили. Трябва... Пак тая вода. Сега. Ах, тази вода. Чакайте само тук да го пречу. Ето вижте сега. Трябва да бъде... Ето едно купче. Две купчета. Ето. Чакайте, ако искате така ще го направя. Ето така. Ще го върна назад. Ето вижте сега. Тук е половина купче, две купчета, значи ето тук така. Ето, 2 купчета и половина. 2 купчета и половина трябва да е това, което трябва да направите. Ето. И почвате чак догоре.
Това е задължително, за да не може ендермените да се мятат. Ето така. 2 копчета и половина. Ендермените са 3 копчета и заради това случайно странично да не падат във водата и по този начин да си губите експито. И ще паузирам, когато го направя. И тук съм. Успях да го свърша това, което казах, че ще го свърша. Ето. Направя го и сега другата стъпка е тези да ги махате. Ето така. Тук ще я потече вода. Но ще го правим ето така. Чупите всяко едно. Ред по ред, докато не стигнете догоре. Да, добре, това така. Само тези двете купчета не трябваше да ги чупя. Понеже не съм бъркал от системата. Ама как ще видя. Да. Вярно се, нищо не съм бъркал. Ето така. И сега слизаме надолу, като ги запълваме. Така, бавно, побавно надолу. И нашата ферма за ендермени е готова. Ето гледайте. Тук догоре, както казах, 15 го издигнах. Ето, те падат. Тази вода ми пречи. И готово. Сега ще направя настройките. И ще чакаме само. Оп. Оп. И ето сам с един удар ги убивате. Но нещо не се спамват много. Да. Готово. Да, не спамват много, защото ми е малко, ето. Те понякога тук така заседват. Това е ето гледайте. Но при вас няма да е така, защото вашата ферма може да бъде по-голяма. Ето те тук. Тук съм се объркал, значи. Това наистина трябва да е ето така. Тоест, ето е така трябва да бъде. И сега слизам долу да видим още колко се е напълнила. Ето, оправих го. Ето, ефективно е задигане на левел. Кова ще е по-голяма, много повече ще се спамват. Ето, гледайте, 15 перли събрах. Ето. И това беше от мен. Аз бях с 99. Да се надявам, че моята ферма за XP на ендермени ви е харесала. До нови срещи!